Мишо! Василе! Роси! Ретро седмица от понеделник в Lidl. Вкусно е да се прибереш с краве сирене за 8,99, хамбургски телешки или камчия за 2,29, руло свежест за 65 стотинки. Lidl, заслужава си. Вече знаеш защо. Да ви казувам, ази, кога настани вечер и огън затлее? Арна соарна наденица на него печеме? Штрабе, ке дойде некой. Ке ни нападне наденицата. Те зато и войвода ни куртува со тиго да приказуваме? И право, тошман е много. Оти наденицата. Точно вкусна башка си трябва. И вкара ми го това пустил му страх и кога зад мене се нещо прокадна, като джемия момче изпуснах целия му потрундаш. И като се засветка едни гърмови, едни джапанета, думкат, пушкат, та ни кандисват. И пустите му душмани се оказа по-плашливи от нас. И на зарана селото съм на свободно. Те така стана революцията. Зарад таз наденица арна, македонска наденица леки, сочна арна, като зоволата се ослажда. Ки умрем за нея. От милионния град до свят за двама. Ейвън Алфа, за него и нея. На нея и предстои да й удвоят заплатата. Той е роден с златна лъжичка в устата. А той все още не знае, че големият джакпот го чака в следващия талон. А тя просто се е родила руса. За някои съдбата вече се е погрижила. На всички останали предлагаме потребителски кредити с условия, съобразени с индивидуалните им потребности от ОББ. Спонж Боб квадратни гащи и приятели са тук. Пазарувайте в магазините на Kaufland и за всеки 20 лева от стойността на покупката ще получите рекламно пакетче Kaufland с спинер Спонж Боб, стикер и една бонус точка. Съберете всички 50 спинера и ги поставете в колекционерския албум. За още по-голямо забавление използвайте арената за игри в комплект с спинер и стрелвачките. Съберете 5 бонус точки и купете една от плюшените играчки Спонж Боб на специална цена. Спинер завъртете, забавлението започнете. Kaufland. Вземи само през септември 100 000 мегабайта подарък за сафиране на Макс и двойно повече минути за разговори към всички с план от Viva.com. 4G. Много повече интернет от Viva.com. Всеки ден се сблъскваме с предизвикателства. Осмели се и направи невъзможното възможно. Бъди победител с Huawei P9 Lite и Intel. Вземи го сега в специална оферта с стилна смарт грив на Huawei Color Band A1 с две каишки за 9,99 лева на месец. С Intel без край 3 пъти XL. Търси в магазините на Intel. I eat at night. I drink straight from the carton. I never rinse lettuce or fruit. От малки се ни казват, няма да го ядеш това, няма да си играеш с Митко, няма да стоиш до късно. Няма време. Нямаше по-дребни. Няма да ми казваш какво да правя. Няма минути, няма обхват, няма мегабайти. Аман, с допълнителните предплатени пакети на Теленор няма. Двойно повече мегабайти с пакетите от до за 10,99 и комбо за 12,99 с 4G достъп и 10 гигабайта кепчър пространство към тях. Да има, бе! Няма нужда да тичате през глава за промоциите в новия месечен каталог на Лили Дрогерия. Магазините ни са навсякъде, а изгодните оферти никога не свършват. Разгледайте новия ни каталог и се присъединете към Лили Дрогерия. Пазарувай и събирай точки от 15 септември до 15 януари. Може да закупиш избрани продукти с марка Ремингтън с 50% отстъпка. Избери кредитните карти на банка ДСК. Без лихва за първите 6 месеца и без такса за издаване. Промоцията важи и за новите ни безконтактни карти. Да си купя ли тази китара или пък да не си я купя? Да си купя ли бутонки или да не си купя? Да купя ли нов фотоапарат или да не купя? Да купиш или не? Решава този, който има избор. Избери банка ДСК. В Била вярваме, че всеки заслужава прясно българско месо на ниска цена. Затова в Била над 90% от асортимента прясно месо е български, от утвърдени производители. Гаранция, а качеството е проверено от сертифицирани Била експерти. Повечето е българско. Ще приготвим страшни вкусоти.
Била. Качество за всеки. Не можеш да отидеш на парти, но дома ти бие всички стандарти. С застраховка, имущество и опция живот, кой не би завидял на такъв имот? Ипотечни кредити от Сибанк. Атрактивни лихви, безплатна имуществена застраховка за целия срок на кредита. Спечелете ваучер за обзавеждане на стойност 500 лева. За хапи момент.